И здравейте хора, това съм аз Бобчо Гейминг и днес ще снимам в първия ми сървър на Майнкрафт Skywars. Днес, както виждате, дано виждате, съм с нов рекордър AZ. Махнах мобизена, искам да пробвам няколко с AZ. Да видя, ако се получава по-добре, ще продължа с AZ. И така, да започваме. Ето така, не съм се регистрирал, тук това е проблема, пишем регистър. И също така, Боби 3, Вили 3. И добре, сега отиваме ето тук. Ах ти! Аре, зареждай! Зареждай! Йес! Айде! Да ги биеме всички! Чакай, тук да получиме кейк. Да бъгнали се. Преди нямахме ли безкрайна спитност? И те убих. Краме още. Аз съм лаком. Защо няма? Трябва ми честплейт и бутуш. Видни бутуш. Дай честплейт. Ама много обичам да ми става моето. Ако чакаме, тук има много дърво. Това е тактика сега. Сега да ям от ябълките ми. Проблема е, че не показва колко време вече снимам. Ама да знаете, понякога ще поглеждам. Айде ти. И айде аз тръгвам на поход към другите. Тук има ли някой скитарчер? Тук има, в този сервер има китове. И аз съм китатлет, който май нищо не ми дава. Fuck you, VIP. Ето този. Кафемазен. То телепортер ли? И той се телепортнал при мене. Кафе гаден. Добре, портал. И... не мога да влезна, защото още... Чакаме. Колкът фиш. Що не ми даш фиш, бе, а? Не дренчен съм фиш. Да. Айде. Юз, бе. Отново игра. Защото може да ми пуска спектейтъри, затова казвам yes. Много мраз да ми... Така спечелвам пайове. Как съм гаден. Това е най-умната тактика. Печеля храна. И правя нещо. А така, почваме след малко. Аз съм се заредил с 8 пая. А тук джамбост безкрайно. Доста големиче. Слава Богу, че няма ония бък.
Аре, дайте ми някакво оръжие, бе. Вие ме оставихте беден. Човек да не каже нещо. Оп, оп, оп. А честплейт, а? Честплейт никой не се сети да ми даде. Що не ми дадете вие честплейт? Какви са лакоми. Ужас. Честплейт не ми дават. Когато получават това от Боби. Ето това ми е новия скин, много готина. Дай някакво друго оръжие също. Ай, това се взима. Време е да биеме лошите чичковци с меч по главата. Браво. Някой сега телепортне ли се зад мене? Идват за мен. Добре. Добре. Нямам повече блокове, бе. Тук е много малко блокове сме, бе. Сега. Тук няма блоките. Тук блокове. Тук блокове не. Да си посмял да тръгнеш. Така някой един зад нея има. Убия, бе, убия, бе. What? Те са си приятели, не е честно. Хакери. Ще ме убият. Само за малко да видя. Опа, не знам колко време вече снимам. Този път матч ще се проточи дълго, значи сигурно ще е последен, може би. И ще снимам после на Hunger Games. В друг епизод. Ама как нямам блокове? Сега ще трябва да си набавям. Тъпанари. Дай да ги видя тия отбора, какво ще направят сега. Дай, че те стоят, чакат някъде да дойде при тях. Какво ще направите така, бе? Бутни го, бе. Cut Gamer 377. Ето, сега го търся в YouTube. Добре, хора. Не мога да разбера. Чакате. Спирам го на пауза за малко. Не разбирам как да го... Хора. Вече ще трябва да сверявам часа. И ще го спирам, защото не съм сигурен колко време вече играя. Така че лайквайте, сабскрайбвайте и чао-чао!